Сградата е архитектурен паметник на културата. Строена е в периода 1912-15 година изцяло за банка, с хранилище, трезор, вътрешен стъклен покрив. През годините е сменила стопаните си. Използвана е за банка, пионерски дом, ритуална и концертна зала. Архитект Миланова, която е радетел за връщане блясъка на уникалната сграда, счита, че тя трябва да се превърне в културно средище. Сградата трябва да бъде с обществен достъп. Тя е много хубава и с миналата година направихме един проект за адаптация на сградата като изложбена зала за временни експозиции и съответно надявам се, че това ще се случи с интегрирания план 1420, вкаран е в програмата. Старата земеделска банка е една от емблематичните сгради на Търговище, която от 2003 година е необитаема и тъне в разруха. Течовете са засегнали вътрешните тавани, неокласическите и барокови елементи. Едва сега от местния бюджет бяха заделени пари за хидроизолация на купола и малките капандури. Почиства се и избоялата растителност по покрива. С всяка изминалата година необходимите средства се увеличават, защото рушението продължава. За съжаление, от година и половина-две започна и да се руши окрасата, което означава, че после ще трябва и реставрация по фасадата. Архитектурната ценност е предвидена за цялостен ремонт по европейска програма, но възможната му реализация е през 2018 година.